След броени дни на затишие, нов скандал избухна между управляващите ГЕРБ, които обявиха пълен бойкот на всички законодателни инициативи, включително бюджета, и се заканиха от тук нататък да влизат само на пленарните заседания. А видяхме, че има кворум днес. Видяхте и картина от пленарната зала в това закъснение, което имахме от 28 минути. Малко по-късно ще се върнем на кулоарите в парламента, където предстоят политическите ни разговори. А сега започваме с темата Шенген. България в Шенген отново на дневен ред в Европейския парламент. Спазването на санкциите срещу Русия беше повод за посещение на еврокомисаря пък по финансите Марейт МакГинес и финансовия министър Асен Василев на граничния пункт капитан Андреево днес. Двамата се запознаха с начина на проверки на преминаващите коли, камиони и стоки през външната граница и статистиката за стоки с възможна двойна употреба. Вече има няколко такива случая, засечени през последния месец. България стриктно следи и за паричните потоци към трети страни, като само от началото на годината на капитан Андреево е задържана недекларирана валута на стойност 26 милиона лева. Тук гледаме всъщност няколко неща. Основното е как се изпълняват санкциите. Знаете, че има доста сигнали от Европа за стоки с двойна употреба, които минават през границата. Ние имаме няколко случая на стоки, които сме засекли. Последния месец над 4 случая са засечени. Но на европейско ниво трябва да има доста по-добър обмен на информация, за да може даже и да са изрядни документите, да бъдат проследени от начало до край целият трафик. Моята роля е ключова по отношение на спазването на санкциите срещу Русия. Трябва да сме сигурни, че те се прилагат и всички страни членки са запознати с това. Всеки път, когато задълбочаваме санкциите, Русия и нейните приятели намират начин да ги заобиколят. Задачата е да обменяме информация и да решаваме проблема. Изключително съм доволна от силната решителност на българските власти, че се стремят да проверяват всичко, което влиза и излиза през границата. Добре, сега продължаваме тук темата заедно с Филип Гунев, експерт по гранична и вътрешна сигурност на Европейския съюз. Здравейте, господин Гунев, радвам се да ви видя. И бившият и Георги Наков, прощавайте, българин депутат, настоящ, не бивш в румънския парламент. Здравейте, господин Наков, и на вас. Здравейте. Радвам се и вас да видя. Ще си позволя да започна с господин Гунев. Руските санкции, дали ги спазваме или не, до каква степен, доколко наистина се стремим да не излизаме от рамката, посочена ни от Европейския съюз, връзка ли е с влизането в Шенген и с дейността, която ние трябва да изпълним? Не, между двете няма връзка. Мисля, това че... по повод изявленията, които пуснахме сега на Асен Василев. Да, мисля, че това посещение по никакъв начин не бива да се свързва. Двете са отделни теми, отделни законодателства и в Европейския съюз. И там се върви към криминализиране на санкциите, тъй като към момента, тъй като не са криминализирани, прави наказателното преследване на нарушителите невъзможно. Какво става с Шенген тогава? Ако оставим на страна всички тези посещения, в които търсехме и в някакъв смисъл символиката, че това може да даде положителна нотка за влизането ни в Шенген, изчистихме въпроса, че едното абсолютно няма нищо общо с другото и сме далеч от мисълта вече да смятаме, че Европа ще ги приравнява. Какво става с Шенген? Възможно ли е да влезем така на стъпки, на етапи? Въздушното пространство да се случи. Сега до края на годината, сухопътните ни граници да останат за до година. От това, което се видя вчера, е, че така има някакво леко пропукване на ледовете. От една страна Холандия не е в тази крайна позиция. Предстои гласуване в холандския парламент, което трябваше да се състои, но беше отложено за след 10 дена. Самия факт, че дори ще бъде отново подложено на разискване, на гласуване, показва, че явно има някакво движение в позицията на Холандия. Ако Холандия промени позицията си, Австрия остане единствената така в някаква форма, в изолация от всички европейски страни. Мисля, че това ще създаде по-голям натиск. От друга страна, това, което видяхме вчера, беше, нямаше никаква промяна в австрийската позиция. Те повториха точно същото, което и непоклатими остават, да. Последните месеци. Но трябва да се имам предвид, че това е и публичното говорене. Виждам и в Румъния и България, така и министрите на вътрешните работи, които участваха в заседанията, са
обрани в това, което публично казват. Явно преговорите ще продължат до края на годината. И какви са възможните сценарии? И това се опитвам да разбера, защото тук на няколко пъти в студиото ни прозвуча прогнозата и призив, своеобразен призив към властта да не слагаме всичко на 100% за въздушната и сухопътната граници. Да заложим на въздушното пространство, да го освободим и чак след това с конкретна дата, която да бъде разписана, да бъде планирана за следващата година. Да. Това възможно ли? Сякаш има повече нагласи в момента. Това ще бъде прецедент по-скоро, ако се случи, но чисто юридически всичко е възможно да бъде предложено и прието. Това, което е по-вероятно да стане, е да има фиксирана дата за въздушните граници и необвързваща дата за сухопътните граници, тъй като ако просто се даде някаква сухопътна, някаква конкретна дата, в момента няма притесненията на Австрия са, че трябва да се заздрави външната охрана на границата. Не от България, по принцип. Шенгенското пространство да се охранява по-добре. В момента няма някакви конкретни инициативи на ниво Европейски съюз, които да вървят, които да се случат следващата година, така че Австрия да каже... Сега, присъединяваме към нашия разговор вече Георги Наков. Господин Наков, благодаря ви за търпението. Сега, вие сте депутат в румънския парламент и ми е много любопитно какви са действията, стъпките на Румъния. Защото Румъния се оказва доста по-агресивна в своето отношение спрямо Австрия, например. Припомням само, че Румъния се закани да съди в най-висшия европейски съд Австрия заради червената светлина, която продължава да дава на Румъния за Шенген. И може ли да се открие общото между България и Румъния? Общото говоря като някаква стратегия за влизане в Шенген. Здравейте! Преди всичко пожелавам всичко добро на всички, които носят името на Свети Никола. Това е любим празник и на банатските българи, особено пък на децата. Слушах много внимателно моя събеседник. Напълно съм съгласен с това, което каза. От румънска страна вие много добре изтъкнахте, нали, не бих нарекал точно по-агресивна позицията на Румъния. Ама искам да ви кажа, че в случая, да, за да ме разберете правилно, като казвам агресивен подход, в никакъв случай не го казвам отрицателно, защото подход по-твърд е необходим. Разбрах ви напълно, не го приех го в правилния смисъл, да. Но бих нарекал позицията на Румъния малко по-твърда, защото, да си го кажем откровено, всички знаем и ние, и Европа, че и Румъния и България изпълняват условията да бъдат приети в Шенген. Този период, който мина от последната среща, на която не бяхме приети до днес, само доказва това нещо, че и Европа се нуждае от нас. Всичко друго са подробности и да се изразя така политиканствено от страна на някои държави, което се надяваме да мине много по-бързо. От друга страна, ако има политическа воля, юридически приоми ще се намерят, за да стане, ако нещо е решено на политическо ниво. Не мога да кажа, че се надявам, нали, много силно, че ще ни приемат, но при всички случаи смятаме в Румъния, че това е още една стъпка. България и Румъния трябва да влязат заедно, независимо от начина, по който ще влязат. Нещата между категорично Румъния и България... Извинявайте, че ви прекъсвам. Категорична ли е властта в Румъния, че България и Румъния трябва да влязат заедно? И ви питам не случайно, защото имаше едни такива политически изказвания преди, може би, около месец-два, които в последствие бяха опровергани, че всъщност Румъния, те дойдоха от румънска страна, че Румъния може да върви сама по този път, дистанцирайки се, прощавайте, от България. Различни политически сили, различни становища. Това е нещо съвсем нормално. Предполагам, че и в България е така, но позицията на държавата като цяло, да, и всички действия на румънската държава показват това, което аз казах. Даже имам много добри приятели, колеги, румънски депутати, които се занимават пряко с Шенген, които имат много добра връзка, хвалят ми се с това,
с българските колеги и общото становище е, че ще влезем заедно в Шенген. От тук нататък вече всяка политическа сила може да има собствено виждане. Това е нещо нормално в политиката. Като говорим за общи неща, аз се надявам, че колкото се може по-бързо ще се създаде група за приятелство с Румъния в българския парламент, тъй като аз съм председател на групата за приятелство с българския парламент. Няма ли такава, господин Наков? Няма ли такава към момента, понеже ми звучи логично да има какви ли не групи за приятелство има в българския парламент? Чувствам се, че нямаме с Румъния. Говорих с български колеги. Има, доколкото разбрах, създадена такава група. Но въпросът е да почнем да действаме. Имаме много общи неща, които можем да свършим с помощта на парламентарната дипломация. И последен въпрос имам към вас. И то е Румъния. Доколко все още има надежди, че ще влезе в Шенген на 100% и през въздушното си пространство и сухопътните граници? Не мога да говоря в името на цяла Румъния, но естествено, че се надяваме да влезе. А има ли нагласа да се говори и да се водят преговори за поетапно присъединяване към шенгенското пространство? Това, което с господин Гунев нищихме допреди минути. Първо въздух по въздух и след това по суша. Не мога да ви кажа какви са били последните разговори на представителите на Румъния относно това нещо, но като цяло Румъния се желае да влезе в Шенген като пълноправен член, както и България, така че и по сухопътната граница и също така и въздушната. Господин Наков, много ви благодаря за това, че отделихте от времето си и се включихте в ефира на Твой ден. Ще държим връзка с вас и ще ви включваме и при други поводи. Надявам се те да са предимно хубави, а не лоши новини. А сега продължаваме тук разговора ни. На финала сме с Филип Гунев. Отново да го представя, експерт по гранична и вътрешна сигурност на Европейския съюз и бивш заместник министър на вътрешните работи. Господин Гунев, дали не е пък хубаво отново в един такъв разговор да припомним защо пък не е чак пък толкова важно, шеговито го казвам, да влезем в Шенген и всъщност хората да разберат защо е наистина ключово и за българската икономика в някакъв смисъл, да не кажа в по-голям даже. Ние, за разлика от в Румъния, направиха едни доста точни сметки какъв процент от вътрешния им продукт, нали, така, в процентно изражение, колко милиарда на година икономиката губи. А в България тук подобна сметка беше направена за летищната индустрия и за това колко време губиме само по въздушни граници, гранични служители допълнителни. И евентуалните ползи дори само за тези три летища и за икономиката ни и отварянето на тези три летища в Шенген е в порядъка на между 300 и 500 милиона евро. 300 и 500 милиона евро. Да. Евро на година. Да, тъй като директните ползи биха били, нали, с намалено време за чакане по тези граници и тези близо 10 милиона души, които минават през тези въздушни граници на трите летища всяка година. Но също така ще се увеличат много повече допълнителни полети към страни, които в момента не се осъществяват. Ще има много повече полети в вече съществуващи дестинации, тъй като хората ще могат да правят по-кратки пътувания, тъй като едно пътуване до България ти се съкрати, може би, с половин-един час от чакане по граници в двете посоки. И това ще даде възможност да се отворят и допълнителни полети. И този икономически ефект за трите летища, това, което така беше изчислено и от експерти на тези летища, в порядъка на директните ползи биха били около 100 милиона само от намалено чакане по времето, време по граници и намаляване на гранични проверки, но икономически ефект по-широкия би бил още по-голям. А за сухопътните граници най-вероятно е в порядъка на милиарди. Това, което вие виждате, огромни опаши. Сухопътните граници на практика са ни много ключови за икономика. Ами това вие виждате, това са милиони хора, които съдат, чакат по граници, камиони, които съдат, това са да видим ползи, които пропускаме. Прогноза смеете ли да правите? Ако
по-скоро има някакъв шанс, отколкото да кажем, че преди няколко месеца изглеждаше, нали, задъна на улица. Всички казват не, не, не. Нямаше вътрешно, сега, обаче, вътрешно-политически проблеми. Сега виждаме, че така има някакво желание, поне от страна на Холандия, нещо да се придвижи и ще видим за Австрия. Много ви благодаря, господин Гунев, за това участие тук при нас. Сега рязко сменяме темата. Отиваме към Великобритания, след като се сблъска с